Според мен всяка жена трябва да намери начин да приеме и обикне себе си такава каквато е. Най-уверена и комфортно в кожата си се чувствам, когато се движа. Важно е да имаме позитивно отношение към телата си, защото когато ги обичаме такива каквито са, тогава те се разтварят. Бих дала съвет на всеки човек, който иска да се чувства добре в кожата си, да не държи под кожата си някой, който не го понася и не го харесва. Към днешна дата по-скоро приоритизирам неща, които към момента може да не са ми приятни, но ми носят някаква дългосрочна полза. Напоследък най-любимия ми self-care ритуал е да вляза в банята и да си взема студен душ. Мисля, че всяка жена се чувства най-добре в кожата си, когато успее дори и за малко да се погледне през очите на близките си и любимите си хора. Откакто използвам серията Dove Advanced Care, усещам кожата си много по-мека, много по-хидратирана и мога да пропусна лосьона за тяло, което за мен е плюс, за да приключи по-бързо сутрешната рутина. Когато използвам серията на Dove, това много ми помага да чувствам кожата си по-хидратирана и да й давам това, което я лишавам по принцип. Усещам кожата си изключително мека. Адски много ми помагат тя да се възстанови, да се хидратира отново. Чувствам се много по-кадифена, много по-еластична. Кожата ми се чувства много по-мека, много по-хидратирана и съответно аз се чувствам много по-секси. Когато ние обичаме тялото си, то е готово да бъде обичано.